Здравейте, аз съм Ирина Недева от Българското национално радио. Уморени сме от избори. Европейските са под сянката на поредните национални парламентарни избори, шести за последните 3 години от 2021 година насам, и ще се проведат в един и същи ден, 9 юни. Ние очакваме избирателната активност за Европейския парламент да е по-ниска, отколкото за национален. Всички искат България да е в Шенген напълно. Половинчатия Шенген е повод на евроскептичните антиевропейски извън парламентарни партии, както и на парламентарно представената Възраждане да развиват тезата за двойния стандарт в Европа. Разширяването на Европейския съюз към Западните Балкани също е консенсусна тема. По преговорите с Северна Македония има различия в интерпретацията на ролята на българското вето и усилията на Европейския съюз, но тези различия играят по-скоро в вътрешнополитическия терен, вътрешнополитическия дебат.